Арт-фотографии на популярни личности събират средства за кампанията «Да оставим следи», която се провежда за четвърта поредна година. Крайната цел този път е закупуването на първата в България педиатрична линейка с транспортен кувьоз. До този момент са организирани три благотворителни кампании «Да оставим следи», три търга в София и един в Пловдив, като сумата събрана от дарения е над 150 000 лева. Редица известни българи прегърнаха каузата, която може да промени света на децата към по-добро. Преди 4 години фотографката Велислава Каймаканова-Ножарова и гримьорката Силвия Стойчева решават да снимат хора, места и ситуации така, както те ги виждат. Техният уникален поглед е запечатан във всяка от творбите, подготвени за благотворителния търг на 14 декември. Сегашната изложба отразява моето чувство за красота, отразява начина, по който аз виждам фотографията, отразява начина, по който искаме да направим кампанията чрез изкуството. Общо 38 са подкрепили кампанията тази година. Освен популярни личности и представители на бизнеса, пред обектива на Велислава застава и най-младият митрополит у нас – западно- и средноевропейския митрополит Антоний. Най-видимия резултат би бил тази линейка, защото тя ще бъде по улиците на София, ще бъде много цветна, много различна, изобщо няма да бъде като болнично заведение. И мисля, че тя ще бъде видимия резултат на нашите усилия. От благотворителната разпродажба организаторите се надяват да съберат 120 000 лева, за да купят с тях първата детска линейка в България. Със средствата от предишните години са дарени кувьози за неонатологични отделения в болници в Карлово, Пловдив, Силистра, Варна, Бургас и София.